Общински съветници, драги жители и гости на община Брусарци! Откривам тържествената сесия на Общински съвет Брусарци по повод празника на нашата община, който тази година отново съвпада с големия християнски празник Успение Богородично. Уважаеми гости, моля, станете прави за изпълнението на националния химн на Република България. Позволете ми от тази трибуна да представя гостите, които уважиха нашия празник днес. Господин Калин Хайтов, областен управител на област Монтана. Подполковник Васил Цурински, началник на военното окръжие Монтана. Ивица и Делфина Васич, приятели и гости от Република Сърбия. Сега е ред на младите таланти да представят своите изпълнения, стихотворения и песен, с които ще внесат празнично настроение. Моля, посрещнете ги с аплодисменти. Може би моя град е скучен за някой, но за мен то е милото родно място. Само тук у дома са децата ми. Тук са. И с годините родния град все повече обичам. Моя град са най-милите години. И огнището, и залата хляб са частица от мен и родината. По света градове има много красиви, ала тук, само тук, у дома се прибирам. Името Брусарци носи моя град любим. Малък е, но в този свят най-красив за мен е. Мой роден град, мой роден край. Целият свят аз да пребродя. Тук, само тук съм у дома. Свидна и мила родна земя.